от YouTube, аз съм Данхим 85. Тук с мен е Джеф Долна, познайте го като Дапрото. И Ходине 1, 2, 3, 4. Снимахме, както знаете, и на NFSL, обаче, нали, тук малко играхме Майнкрафт и сървъра допадна и ни хареса. И решихме да снимаме тук. Да, сега ще си правим къща от дърт. Да. От дърт. Дърт. На мен ми се щупи лопатата и зато и вече копая с ръка. Той и аз с ръка копая, че да не хабя нищо. Той преди малко копаше за скерката. Да, не измислях нищо. Копах скерката. Ко стана? Нищо. Колко дърт имаш? Имам сега стаки към 60 някъде. Аз ще взема малко каблстон. И аз там ще взема дърт. Ние ще си правим къща от дърт, защото нали ще стане яко. Аз искам, не знам защо обаче се запалих по къщите от дърт и нищо, че вземам каблстон. Знам, че някой ще иска да си направим къща от каблстон, ама после ще я развиваме. Сега искаме първо да е от дърт. Ще почнем там да се развиваме после ще постепенно. Да, първо ще от дърт, после от каблстон, после от дърво и от дърво ще остане. Тъй ще направим дворчета. Да, така нещо като даже честро. толкова много ще снимаме с него в този сървър, че чак ще направим цял дворец. Казвам ви. Ще правим хора на тая поредица ще я кръстя главната, дето ще снимам само в нея. Да. И ще нали, надявам се да успея да стигна до 1000-ния епизод на тоя... От ли се, човек? Не бе, ще снимам до 1000-ния епизод, даже ако не е повече. И да, тук сме заобиколени от къщи, обаче ще има треси, за тия не ги обираме. Има какво, че не те чух? Има трес. Да. Аз сега ще събера точно 3 стака, сега. И ще се тъпа до тебе там да търсим място за къща. Какво ще се тъпаш, аз съм до тебе. Къде са? В нас друг, къде в момента копам каблстон. Не знам, после ще се намерим. Да, съм Ти събирай дърт, аз ще събирам каблстон. Ти събирай каблстон, аз дърт ще събирам. Добре, искаш ли ми дърта? Не. 2 стака и 33. После ще ми го дадеш, после. Ето 2 стака и 33. Ето те, човек. Да, знам, ето. Човек, ти ми даде и семена да ти ги хвърля ли? Не. Обаче ги запази, не ги фърляй. Много ясно. Аз ще да събирам семена. За коме дани и там някакви кълдорамени камъни. Каблстон. Да, не. Там дето ги прочетах на български. Чай сега, ще отделя пръста в едно. Той текстчер пак е много разпространен, Faithful се казва и много ма кефи. Порки виждам горе. Каблстон, за кой не събра поне един стак и да ми го дадеш? Не знам, обаче аз намерих порки. Да, тук около тази къща си намерихме спаунер на прасета. Някакъв пич си сложил. Чек, тук има много каблстон, ела. Къде бе? Имам камъни, не съм сигурен дали е каблстон. Аре, аз ще да търся малко за къща, после ще телепортнеш, ще ли? Да, и се търси и като намериш ми кажи, аз ще събера стакови. Окей, ти събирай много. Повече от 3 стака дърт. Аз ще ходя толкова много, че да ми се скъсат краката. Аз до сега знаеш колко стака имам? Колко? 6. Давай още. Докато ми се напълни инвентара, защото после няма... Да, докато се напълни инвентарите. Ти там ще намериш... Да, и тъкмо ще ходя толкова, ще съм учил толкова далече. Хора насъбраха са много игри, зато и ще правим и по-отделно, нали? Да, обаче най-много ще нямам и на Майнкрафт, само искам да кажа. Защото аз от скоро време се запалях, по-точно от днеска някъде. Да, защото той преди не я харесваше и аз го запалих. Да, и хората с мене не харесват и Майнкрафт, елаче 2 дена с мене и вече сте егати процата на мъка.
Намъка. Хора, ако ви лагва и на мен ужасно ми лагва. Да, той има някакви проблеми, нещо му лаги. Да, на лаптопа ми не е чак толкова мощен, защото е бъга. Половината ми хард диск е заминал, докато само съм го клатишкал наляво надясно. Аз намерих кол, брат. Какъв кол си намерил пък ти, бе? Въглища. И хубаво, вземай ги. Вземай и събирай много въглища. Да, хора, ако беше сървъра на 1.6.2, щях да съм си их хакъл, Аз обаче нямаше да чух, го че съм събрал кол. Ми давай кол. Да, обаче аз мислех, че кол като пръчка. За така го помислих. Говорим на български, защото не съм запознат много с Майнкрафта на английски. Добре. Събрах 13 каменни въглища, така добре ли? Само въглища казвай. Окей, на мене ми лагна и видях супер яка къща, брат. Човек, няма да крадем къщи. Който му крада в момента къщата... Голям кредит стана ти, бе, тото и мания ти стана. То в един сървър PvP България, но PvP-та България има... Не дей да правиш реклама на сървъра. Защото може да кажат нещо от YouTube. Ари бе, брат, човек, а на мене ми лагна и видях къща, честна дума. Лагна ти и видях къщата, е. Ми да, не ми зареди чънковете бързо и ми... О, овци! Различни цветове овци. Черни, бели, кафеви. Черни, бели с петна на си. Какво става, човек? Хипер много лаги. Сега виждаш ли как е? Човек, аз вървя и то ме връща назад. На тебе така ли ти лаги? Да. На мене не. Погадно ми лаги. После ще се телепортна, защото тук намерих различни видове овци. Вече имам 7 стака. Не, чакай, колко стака имам? Сега всички овци тук ще измрат. Намерих някакъв... Имам 8 стака, събирам още един стак и тръгвам. Окей. Аз тък му убивам овцете тук. Аре, стига си ми лагил пък ти. Много тъп лаг. Имаме различни цветове вълна вече. Обаче сървър е много як. Ще го напишеш ли в описанието сървъра? Да бе. Ще ви пратя IP-то. Даже в един клип на ако някой много кефи на FSL World и не знае как да се направи, ще пратя линка откъде да си инсталирате и да се изтеглите. И такова, и ще направя клип как да си атакувате. В смисъл, това няма стане, трябва да бъдеш вътре в играта, защото нали иначе не става да снимаш. Не ставам. Аз знам как да си настроя фрапса. Много разбираш, човек. Човек, ти колко става? Ама Тони, да. на то Flap Survival ще играем и без хакове. Без хакове, аз и без това нямам хак за 1.6.4. Хака ми за 1.6.2. И без това не го ползвай в Flap Survival и то на клипове. На клипове естествено, че няма го ползвам, човек. Тъй, защото е много тъп. Някакъв си напълнил къщата с прасета. Убей прасета, човек, събирай пържолки. Знаме, обаче някакъв си напълнил къщата и сега майтап да не мога да му вляза в къщата да му убия прасетата. Човек, 9 стака просто, обаче не знам, нещо се запалих. Оркита. Събираме се още. Отворени са му вратите. Край, човек, загинаха му всички прасета. Но той без това сигурно не си ги пази. Не бе, човек, той има направо 65 спаунери на прасета, брат, вътре. Ще ти падни шапката. Той сигурно съм, че е къщата. Обирай. Чух. Той сигурно е къщата на админа. Админе, не ма банвай, моля те. Човек, ако е на админа не дей, чуваш ли? Тук има дупка, човек. Аре, стъпай се. Човек, ви сяването. Лаги ми. Много ганто. Човек, то тук почва да свършва дърта, бе.
Ти ни направи място за къща още докато преди да съм намерил човек. Човек, кикнаха ме. И мене, този сервер разпря. И хора, това се бъгнах. Това беше от днешния клип. Надявам се да ви хареса. Ще правим още клипове. Дай.